Точно преди подкаста го сметнахме за 3 години и 3 месеца 3 милиона приходи от техните бизнеси. Програмирането, правенето на сайтове ми донесе изключително много умения. Обаче дълбоко в себе си, още от преди години, аз знаех, че това не е моя път. Бяхме събрали капитал, отворихме си суши бар в Пловдив. Бях, може да се каже, че и в депресия, когато фалирахме и затворихме заради пандемията, заради COVID. Ние получаваме страшно много хейт. Няма как да се случи мошеници, измамници, няма как да стартираш бизнес толкова бързо и така нататък. Проблемът на хората е, че те имат едни вътрешни ограничения. Абсолютно е така. Все едно се самосаботират да изкарват пари. Здравейте, маркетинг хакери, и добре дошли в поредният епизод на Wake Up Hungry. Аз съм Мария Боева и днес имаме двама много изключителни и интересни гости, които съм сигурна, че някои от тях дори ги познавате. Днес на гости са ни Олга и Мишо Михови, едно страхотно семейство, които ще ни разкажат тяхната история за това как двамата от професия на програмист и готвач се превръщат в собственици на няколко бизнеса, включително Олга, която съм сигурна, че повечето от вас познават, особено пък женската ни аудитория, която е един от най-известните терапевти в България, която помага на страшно много хора, на страшно много жени, мога да кажа жени, нали? Да, точно. На страшно много жени да премахнат страховете си, вътрешните си ограничения и още много други неща. Тя ще разкаже в подробности. И всъщност какъв е техният път? Техният път, през който те са преминали, за да успеят от тези две професии на програмист и на готвач, за точно преди подкаста го сметнахме за 3 години и 3 месеца да направят и да успеят да генерират 3 милиона приходи от техните бизнеси. Ще се радвам да чуя тяхната история и в същото време искам да ви провокирам да пишете, да коментирате, да споделяте, да задавате въпроси за всякакви неща, които ви възникват по времето на този подкаст. И със сигурност Олга и Мишо ще бъдат на разположение, за да ви отговорят на тях. И така, нека да приветстваме Мишо и Олга. Добре дошли в нашия подкаст. Много се радвам, че сте тук. Вярвам, че това ще бъде много интересен подкаст за нашата аудитория. Ако искате с няколко думи, можете да се представите по-отделно. Вие имате различни истории, но ще е интересно според мене зрителите да чуят и двете такива. Добре заварили. Да. Благодаря много за поканата. Винаги обичаме да идваме тук и да си говорим с вас, да се виждаме, защото това нещо всъщност е много продуктивно. Когато се срещаме с хора, които са успели. И това е едно от най-хубавите неща. Така и така съм започнала. Аз съм Олга Михова. Всъщност по професия съм програмист, обаче не и по призвание. Около 3 години работих в тази сфера като фронтенд девелопър, като тази сфера програмирането, правенето на сайтове с различни платформи ми донесе изключително много умения. Обаче дълбоко в себе си, още от преди години, аз знаех, че това не е моя път. И много трябваха ми може би няколко години, за да разбера кой е моя път, но когато следваш сърцето си, ти винаги намираш, нали, правилното място. И така кратко разказано е това, но всъщност първо ще ти дам малко думата на тебе и после вече ще говорим в детайли какво се случи преди да ви срещнем. Добре, супер. Ами, при мен историята започва от ранно детство, когато много обичах да готвя и имах желание като порасна да стана готвач, да си имам ресторант. Дори тогава не съм го мислил като бизнес, ами по-скоро като ресторант, в смисъл детската мечта, която цял живот преследвах, учих за това, почнах да работя като готвач, след това заминах в Англия, за да може да събера капитал, за да си отворя собствен ресторант, собствен бизнес в България. 5 години по-късно с мой много добър приятел, с който бяхме там, се върнахме, бяхме събрали капитал, отворихме си ресторант, суши бар в Пловдив, като минахме през 3 локации, докато стигнем до центъра на Пловдив. И според моите тогавашни представи беше успешен бизнес. Но много яко беше, в смисъл като си
постигнеш детската мечта е нещо уникално, чак на страхотно. Но в последствие разбрах, че не всичко е точно така, както съм си представял. Беше малък бизнес, само двамата си работихме, въртяхме целия бизнес. Всеки ден, по цял ден, затворени така между 4 стени, по 10, по 12, по 15 часа. В продължение на 2-3 години, което в последствие вече почна да не ми носи толкова голямо удоволствие, колкото в началото. И вече мога да кажа, че благодарение на пандемията, от хубавата гледна точка, макар че тогава изобщо не беше хубава, бях, може да се каже, че и в депресия, когато фалирахме и затворихме заради пандемията, заради COVID. В момента аз го гледам от друга гледна точка, от друга страна, че благодарение на това една година в Лутън е той Марто в предния подкаст спомена, къде сме се запознали, къде ли не сме били, по MLM, пирамиди и така нататък. Там си изпукахме всички пари. И благодарение на COVID пък срещнахме вас. Супер. И в момента сме на място, на което сме, благодарение на вас. Благодарение на Олга, благодарение на Фейсбук, че тя видя реклама за безплатен вебинар тогава за 21-дневния тренировъчен лагер или нещо подобно на сегашния спринт. Да. И така една вечер с може би около 500,000 лева останали семейен бюджет, така да кажем. Видяхме за какво става въпрос и от ентусиазъм директно пуснахме една поръчка с карта. Не бяхме сигурни дали е минало плащането. Пуснахме още една втора поръчка. И така започна нашия път като маркетинг хакери. Супер, аз това впрочем не го знаех. Да. Тоест, вие сте били, ти тогава си нямал работа. Да, затворих, фалира. Тук говорим за 2021 година вече. Да, COVID дойде 13 март 2020, от тогава нямах работа, бях по MLM компания и разни такива структури. Интересно, добре. Не може да се каже, че съм бил на работа, защото има и месеци, в които сме били и на минус, и на плюс. Да, и аз полудявах и само като чуя някоя компания и просто лошо ми ставаше, отивах в другата стая и викам, каквото искаш прави. Оправи се, да. Има занимаване. Вие вече сте били заедно. Да. Олга е работила като програмист. Да. През това време. Добре. Какъв беше тогава живота ви? Какъв беше? Аз ставах рано да ходя на работа, нормалната работа, от 9 до 6. Той всъщност беше до по-късно, защото слушаше ресторанта. Беше от 10-11 сутринта, защото сварихме на обяд и се прибирах 12-1 вечерта, когато тя спи. Засичахте ли се? Засичахме се, ако аз бях будна. Общо взето. Трудна работа. Имаше такива моменти, в които реално дори и събота и неделя не можехме да се видим за повече време. И наистина това нещо си повлияваше тогава и на двамата, защото ние усещахме, че това не е нашето. Особено аз усещах, че искам повече, искам да се развивам и винаги много ми харесваше тогава работата ми. Исках да се развивам кариерно, защото вътрешно го имам този инстинкт за развитие, търсене на нещо ново, нещо различно, да пробвам, да тествам и винаги съм го имала това нещо. Обаче някак не ми носеше удовлетворение, защото аз живеех за събота и неделя, когато ходихме някъде по, примерно, такива центрове за духовно развитие. Говорихме си за йога, говорихме си за чакри, за аури, за езотерика, нещо, което мен много ме вълнува, още от както се помня. Правихме медитации, най-различни, така с някакви групи от хора, които са така в тая насока. Също така с от 2015 мога и правя регресии. Регресията е работа на подсъзнателно ниво. И всъщност, докато работех, аз отделно, като хоби, развивах и това нещо. И дори имаше моменти, където от понеделник до петък ти не си щастлив. Ти живееш един живот, който ставаш сутрин. Ако се видим, той спи, аз не го събуждам, оправям се за работа, отивам на работа, вършиш си работа, 6 часа чакаш да стане 6 часа, свършил всичко, прибираш се 6:30, чакам него той да приключи, той приключва след не знам колко часа и общо взето сутринта пак същото. Едно и също. Да. И ти си, смисъл, това ли е живота?
Нали, И си в матрицата. Да, ти си точно в матрицата. И аз си казах, че това не е моето и че искам в един момент нещо, някакъв знак, нещо искам да се случи, за да може да намеря моето. И в един момент осъзнах, че когато сме двамата, ние също така и двамата се интересуваме от тези теми, нали, свързани с духовното, медитации, личностно и духовно развитие като цяло. Нали, какво има отвъд това, което ние виждаме. И всъщност имаше такива моменти, в които ние ходим по планини с тези хора, разкарваме се и на мен това супер много ми харесваше. И аз някакси още тогава си бях пожелала, че искам да направя нещо повече, искам да направя нещо в тази сфера и знам, че това ми харесва и съм добра в него и още тогава знаех вътрешно, че просто ми трябва, може би, система или стратегия, защото има изключително много кадърни хора. Много. Обаче те не знаят как да се позиционират в днешно време в, нали, тази конкуренция, да се позиционират и да са на пазара. И ако ти нямаш, нали, не си се позиционирал в интернет, просто нямаш шанс. И това наистина е така. Нали, от уста на уста, окей, добре, от уста на уста в началото наистина много добре върви, защото аз докато работих, всички хора ме търсиха да им правя регресии. Докато работеше като програмист. Да. И имах колежки, които ми казваха, ела да си поговорим, ти си като мой психолог, толкова ми е хубаво, ти си сгрешила работа. И аз го приемах като нещо шега. Да. И не осъзнавах, че всъщност това е моето призвание. Защо? Защото ние сме с мисленето, че ние трябва да работим сигурността и да изкарваме хикс пари и да ходим на работа за хикс часа. Ние сме с това мислене още от малки. И в нашата глава е, как да кажа, много трудно да се счупи този модел на търсенето на сигурност, ние да сме на сигурната заплата, на сигурната работа, където никъде няма нищо сигурно, нали? Това всичко, мисълта ми е, че в един момент трябва да го осъзнаем, че няма нищо сигурно. Дори и сигурната работа в един момент тя, нали, може вече да не е сигурната ни работа. И в крайна сметка на мен тогава ми беше един много труден момент, в който аз трябваше да прискоча това нещо и да си кажа, защото ти няма път. Ти не знаеш какво ще правиш. Ти имаш едни вътрешни усещания. Обаче знаем, че бизнеса не лежи... Вътрешните усещания. Да, той не лежи на вътрешни усещания. В смисъл, ти можеш да усещаш много работи, ама докато няма пари, ти не можеш да инвестираш в бизнеса, не можеш нищо да правиш. И в смисъл, той фалира. Или пък няма как, ти дори не можеш да стартираш. Това са приетите вярвания, нали, че винаги трябва да имаш много пари, за да стартираш. Да, абсолютно. И ограниченията, които масово хората имат. Аз ги имах. Не можеш... Как ще започнеш? Как ще започнеш, да. Как ще останеш, примерно, без да работиш и така нататък. И всъщност в един момент, нали, поглеждайки навътре към себе си, какво наистина искам, осъзнавайки тези ограничаващи вярвания, които имам, и си казах, чакай малко, не може ли да пробваме нещо различно. И тогава помня, че лятото или може би пролетта се срещнах, т.е. аз не съм се срещнала, но имаше един workshop, на който Боян говореше. Мисля, че и ти говореше след него. Като аз хванах повече от него и мисля, че от теб хванах малко и много ме впечатли това, което ви разказвате. И тук е много важно да спомена, че винаги си личи енергията на човек. Аз още от началото, тъй като имам силна интуиция, веднага усетих, че това нещо, което го казвате, което го говорите, не е просто ей така. А всъщност това нещо е преминато. Какво искам да кажа? Кой е човека, който наистина помага, като коуч, като ментор? Това са хората, които първо са минали този процес. Тоест минали си по тази стълбичка. И това е човек, който го е грижа. Грижа го е за всеки един нали, от хората, на които помага, от своите клиенти и така нататък. И когато види, нали, аз самата, когато видя това нещо при някой, аз знам, че това е нужно да го изуча. И всъщност, когато ви гледах, аз бях впечатлена от всичко, което казвате, защото вие го казвате с точни цифри, с нали, това, че вие сте го преминали, с това, че вие знаете пътя, през който сте преминали. Вие говорихте тогава за вашите проекти,
нали. И всъщност вече, нали, не помня точно какво сте говорили, но... Отдавна. Да, отдавна беше. Но всъщност буквално месец-два по-късно, споменавайки на Мишо, виж, тук има, нали, Мария, Боян, не знам кои са, аз не ви дах даже фамилията и супер ентусиазирана им казах, това са хората, искам да разбера какво се занимават. И буквално, може би, не знам, месец-два по-късно видях, нали, рекламата за първият спринт, на който бяхме, по-дългия. И така се включихме. Така започнахме. И още от началото знаех, без да ми е нужно дори доказателство, просто усещах, че това нещо е пътя, който ще ни доведе до нашия успех. Защото ние тогава, нали, вече бяхме, мисля, че двамата безработни. Да, нямахме пари. Искахме да обикаляме. Бяха на свършване, имахме за месец-два още. Да. И... Интересно. Не е като 2 лева и 16 стотинки, ама... 3 ли, колко? Да. Добре. Да. Добре, нека само да обясним на нашите зрители, които не са толкова запознати. По принцип, ние преди години имахме обучения, които обучения бяха с продължителност 21 дни. 21 дни. Да, 21 дни, които всъщност това беше едно 3-седмично предизвикателство, в което учихме хората как да стартират бизнес от А до Я. Тоест всичките стъпки, през които трябва да преминеш. Първо да си намериш проблем, който да решиш, да си направиш неустима оферта, да си направиш продажбена фуния, копито за продажбената фуния и накрая да си пуснеш рекламите. И това беше процес, който траеше около 3 седмици. В последствие решихме това нещо да го съкратим още повече и още повече. И започваме да го правим в рамките на 3 дни. И тук идва момента да напомня, че всяко едно от тези обучения, които провеждаме, 3-дневните обучения, в които учим хората да стартират бизнес, имаме вече и двудневни обучения, еднодневни обучения, вечерни обучения. За всяко едно от тях имате линк в описанието в този канал, така че разгледайте ги, натиснете всяко едно от нещата, които предлагаме и вие може да сте следващите, които реално да участват в нашия подкаст с тяхната интересна история, защото Олга и Мишо започват точно по този начин. И така, добре, всъщност били сте на наше обучение, в този случай 21 дни, след което ти влезе в менторската програма. Да. Която беше 3 месеца. Добре, какво се случи през тези 3 месеца? Т.е. какво се промени в начинът си на мислене? Какви неща направи? 21 дни, защото беше интересно там. Аз започнах по начина, по който си знам. Имам нещо за продаване, давай сега, ще ползвам тяхния метод, ще го продаваме. В случая, като фалирахме ресторанта с моя приятел и партньор, записахме обучение, за суши курс бяхме направили видео обучение, което мислихме да продаваме в Америка. Неуспешно го продавахме. В Америка доста трудно. Сега тук ще го продаваме. И започнах, направих си фуни, реклами. Аз и друг път съм го разказвал. Пуснахме реклами, първи ден 0, втори ден 0, трети ден 0. Викам, поредната измама, тук поредната схема. И нямаше продажби. Изхарчих там може би 50-60 лева за реклама и викам, пак се прецакахме, ще мислим нещо друго. Преспах вечерта, на другия ден си викам, може би аз бъркам някъде, чакай да им дам още един шанс. И се върнах от ден 1 и започнах наново и видях, че най-съществената част, аз не съм изходил от проблема и решението на проблема, който да реша на моята аудитория. А ти си имал продукт, който... Аз съм имал продукт, който исках да продавам. Да, по системата. И тогава ми светна една лампичка в главата и тогава, конкретно в този случай, аз си бях харесал един продукт за избелване на зъби, защото исках си избеля моите зъби и осъзнах, че това е наболял проблем. Да. При кой наболял, при кой не, но пак удря в суетата. Проблем е. И намерих един гел за избелване на зъби. Пуснах го още същия ден. Аз тогава бях залепен 21 дни за стола и за бюрото. Олга ми готвеше, носеше ми на бюрото. Аз не ставах по цял ден. Да. И на сутринта се събуждам. Имаше, сега да не излъжа, ама да кажем 3-5 поръчки. Имаше още на другия ден, които в случая го продавахме за около 30 на лева, да кажем и 100-200 лева бях генерирал. За по-малко от 24 часа. Да, в смисъл до другия ден, което вече си казах, тук има нещо. Продължаваме. Да. И така за няколко дни вече имаше генерирани поръчки за няколко стотин лева, т.е. заявки за поръчки, които не са платени.
Ами хората са направили поръчка, че искат това нещо да го купят. Добре, тук е добре, само извинявай, че се прекъсна да вметна още нещо, защото масово, нали, хората сега ще кажат, как така не ги няма тия продукти. Нали, какво значи заявени? Да. По принцип, първата стъпка при стартирането на бизнес е теста. Нали, това е нещо много, масово, много където важно. 99% допускат грешка, правят бизнеса и после страдат. Това е защото ги е страх как ще реагират клиентите, притесняват се и тук е много важно да кажем, че всъщност няма от какво да се притесняват. Когато ти си човек, извъннеш и кажеш така и така, в момента го няма, ще го има след една седмица, след 2 седмици, хората са толкова нормални, че ще изчакат. Така е. Хората са нормални. Абсолютно. Никой няма да ни линчува, нали? Да. Но това общо взето означава теста да имаш продукт, който реално не е създаден, т.е. ти да го продаваш, т.е. ти го нямаш този продукт, създаваш продажбена страница, визуализираш го, може да е на мокъп, може да е картинка някаква готова, която си взел, качваш го в продажбената фуния и пускаш тази фуния за реклама. И това е. Тестваш да видиш реално дали пазара наистина ще иска да купи този продукт. И чак когато е минал теста, чак тогава вземаш буквално, ние го наричаме информирано решение, защото то си е информирано. Да. Знаеш колко поръчки си направил, колко ти е струва цената на продажба и тогава решаваш, окей, купувам го или не го купувам, т.е. внасям го или не го внасям, заскладявам, не заскладявам, а не обратния процес. Харесват си хората нещо, пълнят една стая с тия неща и после почва голямото как да го продам. И тогава идва и кофти момента, че човек губи всякаква мотивация да има бизнес, защото е много трудно, а не е така, нали, реално. Защото се набърбаляка от началото и минус 20-200, 2 милиона и така нататък има всякакви случаи. И тук мога да направя една аналогия за да ни плюят, че лъжим хората и взимаме поръчки преди да имаме нещо. Апартаментите как се продават? На зелено, на поляна, още няма разрешително. Илон Мъск как си продава Теслите? На предварителна продажба хората чакат по 1-2 години за кола, а са платили предварително и знаят, че ще чакат. По същия начин, просто при евентуални поръчки информираме хората, че стоката ще ни е тук след седмица-две и тогава... вземаме пари. Разбира се, да. Тоест, ние имаме само тяхните данни за доставка, когато дойде стоката, свързваме се с тях и изпращаме. В случая аз тогава нямах фирма, нямах нищо. Тоест за тестовата фаза. За тестовата фаза. След като видях, че ще се успеши нещата, веднага отидох до счетоводителя, направихме фирма, всичко необходимо, каквото е, поръчахме стока и още преди края на 21-дневния лагер аз вече продавах и имах приходи. И така след това почнах с други козметични продукти, които решават проблеми. Продаваш ли ги още? В случая гела за избелване на зъби, да. Другите продукти, да, все още ги продавам. Този продукт, може би 6-7 месеца го продавахме доста успешно и изведнъж умря. Просто излязоха много конкурентни продукти. Не съм се занимал защото вече тръгнахме в друга посока. И другото интересно, че тогава разбрах за менторската, но беше доста пари за нас, нямахме ги парите и много се чудихме какво да правим. Да. И тогава не помня с Боян или с някой говорих, може и с теб да съм говорил, просто да изчакате ли? Да, смисъл да влезем в менторската, ама не веднага, ми примерно след 1 месец. И аз този месец се напънах яко и изкарахме парите за 1 месец за менторската и влязохме в менторската с изкараното от тези продажби. И така вече... Човек ако има желание, всичко е възможно. Има начин, И тук, ако мога да вметна нещо, тъй като нали, ние сме двойка и сега развиваме се заедно. Обаче аз още от началото му казах, че на мен не ми се занимава да правя фунии. Добре, правя ги, обаче Боян като тогава имаше моменти. Пак. Да, програмист съм, обаче това не ми е призванието. Някакси не идва отвътре. Смисъл, ако трябваше го направя, обаче не е нужно. Не искам да го правя. И даже когато Боян види мои фуни, които, нали, Мишо там нещо говори за някои фуни, и даже Боян му е казал, ма това не е твоята фуния. Кой е правил тая фуния? И Мишо, тая е жената. Добре. И той млъква, нали, да не мога види нещо. Всъщност, и в крайна сметка аз му казах, виж сега, аз не искам да правя фуни. Нали, всичко това ми е много полезно. Маркетинга, нали, всичко това много ми е полезно. Обаче аз не искам да го правя като нали, маркетинг хакер, който постоянно това прави. Нали, на мен ми е нужно да се задълбая в моята сфера.
Духовното. Духовното, Да да. Аз развиваш нещата, които ще учиш хората. точно така. И всъщност тогава започнах моите курсове по Theta Healing и ги изкарах първо като нали, терапевт, след това вече като преподавател нали, в Америка. И всъщност той това го знаеше. И ние много добре още от началото си разделихме ролите, защото виждам, че има много хора, които, нали, двойки или пък дори партньори, които си казват, ама то, нали, трябва да правим всичко заедно. Ама не може така, защото всеки си има своите добри черти и качества и има, примерно, неща, които при мен се случват с лекота. Ама други неща ми тежат, нали, като, примерно, да правя фони, в реклами, пък изобщо не съм стигала до реклами. Нали. Аз съм човек, който изобщо не е пускал реклами и всъщност всичко това той го прие и той самия си разгърна потенциала в посоката на маркетинг и нали, позициониране, там технически неща, всякакви такива неща, а пък аз се разгърнах от другата страна вече да работя с хората, да съм там, да съм... Да, ти си лицето, ти си експерта в тази област, а Мишо е бекстейджа, той отзад управлява, контролира всичко. И ако Боян беше тук, щеше пак да се базика с мен, че преди обучението съм дърпал компютър. Да. И в един момент всъщност той стана много по-добър, нали, в всичко, което аз реално съм правила, дори съм учила. Да, макар че аз имам висше. Случват нещата с Convert Builder. Да, именно. Просто... А Convert Builder е софтуера за продажбени фони, където има готови шаблони, там всичко е, просто хващате някакви елементи. Може да местите една папка от левия край на компютъра от десния, значи ще можете да се оправите. Готики, картинки, оголемявате, намаляте текстчета, всичко е супер елементарно. Да. Добре, окей. Всъщност, аз, доколкото знам, в последствие, след като ти си вече имал няколко успешни фони, идва момента, когато създаваш и фония за първата книга на Олга. Точно така. Мен ми е интересна нейната история, защото тя като специалист в тази сфера много добре се е развила така наречената стълбица на стойността. Нещо, за което ние много говорим, обаче хората не разбират и не прилагат. В началото, честно казано, и ние не разбирахме и не го знаехме. Вече в последствие почнахме да го разбираме и да го градим. И много ще се радвам, тук ако можем да обясним всъщност в конкретни примери. Да, разбира се. Каква е тази стълбица на стойността и как се изгражда и как всъщност какво означава наистина истинска дълбочина на бизнеса, което откъдето реално идват и най-големите печалби. Да вие почвате с книжка на Олга. Всъщност, тъй като по принцип си имам доста будни сънища, нали, ние това в сферата да го говоря много, нали, да се задълбавам, но всъщност аз сънувах. Корицата на моята книга "Чуй сърцето си" с една жена, която има един, нали, всичко сънувах. Общо взето цялата корица. Всъщност тогава дори Марто беше, защото той по принцип е дизайнер и тогава го бях помолила вкъщи да дойде и да ми направи корицата и не знам колко часа тогава горкия се измъчи с мен, но той ми я направи и затова съм му и много благодарна. Ние сме много добри приятели с Марти, нали, с Марти и Кони и всъщност аз знаех още от преди това, че ще пиша книга. Просто не знаех как. Имах страхове, имах притеснения. Защо? Защото не знам как се издава. Не знам как се печата. Нищо не знам. Как се разпространява, как се купува, кой я купува. Колко пари струва, защото знам, че по принцип това е скъпо, нали? И всъщност не помня всъщност какво стана, но аз винаги съм му казвала на него, че ще... Тя искаше пиша. Откакто я познавам, тя искаше някой ден да напише книга, да помага на хората. Мечта. Дори имаше разни лордове с написани части от тази книга, която имах и аз всъщност се разпространявах на хора, с които работих и правих регресии. Виждах много често едни и същи ограничаващи вярвания и проблеми. И всъщност благодарение на тях, нали, аз пишех някакви неща на Word и им го давах просто да го правят в къщи. Като практика. Да, и аз всъщност имах книгата, да кажа, примерно 2/3 от нея готова написана. Но трябваше да седна, нали, да изчистя всичко като идея и като, нали, замисъл, както и постъпките в Mentor Max, нали, тук. Да, и в случая тогава аз бяхме в менторската, аз бях главно действащо лице и един ден и казвам, давай, така и така имаш мечта, давай да я пускаме тази книга. Как ще я пуснем?
И той няма. Викам, Да. добре, дай, ще направим корицата, ще ми кажеш какво ще има в книгата, с какво ще помага на хората, какви ще са ползите, така. Аз ще направя всичко, ти не дай да го мислиш. Тогава Марто направи корицата, пуснахме я. Между другото я пуснах на 26 февруари вечерта, да тръгне в 0 часа на 27, тогава нейния рожден ден. Мой рожден ден, да. Математично. Да. И вече сутринта, като се събудихме на нейния рожден ден, имаше поръчки за нейната книга. Мисля, че бяха 8. 8 бяха нещо такова. Имаше поръчки, сигурна съм, че 8 бяха. Имаше, сега не помня, може да го изробим в архивите, но имаше поръчки. Това с колко тогава тестовете, които пускахме за реклама? Тестовете бяха $6-7. Да. Нещо такова. Не повече от 10 със сигурност. Да. И то до сутринта не е било изхарчило, кой знае колко. Тогава в началото под $1 със сигурност беше продажбата. Вау, супер. И до края на деня, първите дни имаше може би по 15-20 поръчки или нещо от сорта. Всеки ден. Да. Първите дни, след това намаляха, но си продължиха. Но продължиха. Да. И тук да разкажем нещо, което за някой може да е плюс, за други минус. В случая знаехме, че тя за една седмица горе-долу ще си е написала да мине редактор, коректор и така нататък още някакво време. И бяхме изчислили, че за месец до месец и половина с печат всичко книгата ще е при нас. И аз почнах да призвънявам тогава всеки ден всички хора да им казвам месец и половина книгата ще е тук, ще бъде издадена, ще ви изпратим, ще ви се обадим. Да, не си ги лъгал, не съм ги лъгал, не съм им взимал пари. И в случая тогава пък почна войната. Между Украйна, Русия и хартията идваше от Русия, мисля. И така стана, че печатницата, може би 2 месеца и кусур, не можеха да вкарат хартия и книгата дойде след 3 месеца. Да. И на мен беше много притеснено. Всяка вечер не можеше да спи заради това. Вие спряхте ли рекламите? Не. Аз от тогава... Тоест пускате реклама за тест, която върви 3 месеца. Да, без продукт. Просто призвънявахме всички хора, да ги уведомяваме и като и ние очаквахме, че след месец и половина ще е тук. Просто на 3-я месец, като почнах да ги звъна, им се извинявах, казах им какъв е казуса, не съм ги лъгал. Да, и всички си я взеха. Над 95% от хората си я взеха. Имаше хора, които са взели за подарък, за нещо, което вече е минало и не им трябва всъщност, но всички, които пък искаха да се докоснат до нейната книга, изчакаха 3 месеца. Добре, за 3 месеца всъщност, когато ви е дошъл тиража, вие колко бройки поръчахте като първи тираж? Първи тираж 1000 бройки. По спомен колко сме продали, не помня, но сигурно с по-голямата част от тиража бяхме продали. Над 500 книги сте пратили още първия ден, в който се види. Да, защото помня, че дойдоха и след първата седмица вече поръчахме втори тираж, след като разпратихме всичко, защото не знаехме и колко хора ще си ги искат. Ние мислихме, че може би половината няма да си ги искат, а пък те над 90% си ги взеха. Абсолютно, да. И всъщност тогава дори помня, че Боян казваше на Мишо, ако искаш спри рекламите, и Мишо каза, не. Няма спиране на реклами, няма такива работи. Не, това е... Това беше много... Когато нещо работи, не го спираме. Да, но и от тогава Боян каза, работеща реклама не се спира. Да. Но това беше много голямо израстване лично за мен, защото и аз се притеснявах как ще реагират хората. Като чувствителна жена, нормално е, се притеснявам. Обаче, когато ти си човек с хората им кажеш, в момента ние нищо не можем да направим, защото от печатници се бавят, хората са разбрани. Те винаги ни разбират. Въпросът е ние да подхождаме, да имаме комуникация с кой? С нашите клиенти. И аз още от самото начало започнах да правя така, че да слушам моите клиенти, да видя какво ги, т.е. цялата тази аудитория, към която съм насочена, да разбера как мога да съм им полезна. И мен ме е грижа те как се чувстват и какво се случва с тях. И всъщност това нещо, защото аз се задълбах вече тук, с малки групи, започнах да правя медитации. Така. Много от хората имаха нужда от медитации, много харесваха гласа ми. Към всяка една книга имам бонус медитации. И всъщност втория продукт в моя бранд
Може би втория продукт беше... След книгата. Да, пакет от 21 медитации, които не са професионални и са на ниска цена. Обаче хората бяха много щастливи, защото всеки ден за един месец те имат различни медитации. 21 медитации за всякакви различни неща. Тоест първият ти продукт "Чуй сърцето си". Да, книгата. После са медитациите. В какъв? Тоест книгата в какъв ценови клас е била? 20... Около 25 лева. Да, от 25 лева. А медитациите? Не знам. Не помня в началото, но може би сорта нещо между 20 и 50 лева, не си спомня. Като нещо, което... Като те след това и като апсел на книгата, да дигаме средна стойност на количка. Да. Апсел е всъщност... примерно продавате първо книга на начална страница, хората влизат, купуват книгата и вместо да има thank you страница, където обикновено пише "Благодаря ти, че направи поръчка 624", вместо thank you страница има втора оферта, второ предложение, което в техния случай е било медитациите, което когато някакъв процент, примерно 20-30% от тези, които са купили първата оферта, в случая книгата, купят и медитациите, това рязко вдига средната стойност на поръчка и маркетинговия разход като процент става доста по-малък. Добре, от медитациите, от там всъщност те са били на запис, видео или MP3. Гласови? MP3. Да. MP3 в membership в ConvertBuilder си бяхме направили и просто им пускаме достъп с юзернейм и парола. И те могат да си ги достъпват от всякъде, от телефона, от лаптопа, където искат. За различни случаи, когато имат за различни неща. За благодарност, за приемане на себе си, за любов, за успокояване на нервната система, за всичко, за спиване. Да, най-различни. Нали, дори за всяко едно нещо бях направила, като пак изследвам от какво има нужда моята аудитория. Не го правя толкова... Сутринта ставаш и се чудиш, нали? Днеска това ще направя. Не, аз слушах аудиторията ми по същия начин, тъй като, нали, от 2015 цяло се занимавам, нали, с лични сеанси. Започнах да си правя повече, вече като бях и без работа. Нали, лични сеанси, тета практики, регресии и тогава работих с няколко момичета, така по-дългосрочно. И това, което даже имаше и не само момичета, и нали, мисля, че едно момче имаше, с които имаха проблем с финансите. И те имаха всъщност ограничаващи вярвания, свързани с финансите. И аз имах чувството, че говоря и правя едно и също и за няколко. Те бяха 4 или 5 човека, с които работих дългосрочно. И единия ден, мисля, че нещо си говорихме с Мишо и викам, добре, трябва да направя нещо, за да мога да им кажа, защото аз повтарях едно и също. Тоест някакви практики, които те да направят след нашата среща. За да могат да затвърдят това, което, нали, правим. Нали. Защото парите, те са енергия. Те са енергия, която е на действие. Ти трябва да си вдъхновен, да действаш и това нещо ти носи резултата пари. Нали, вътрешно трябва да имаш цел, да усещаш, да знаеш, да вървиш напред. Това е, нали, свързано и с манифестирането. И тогава, говорейки си, нали, двамата, той много ми хареса идеята и всъщност дойде и следващия ми продукт, който е отново книга и тя е 111 ритуала за привличане на пари и за изобилие. И това всъщност ежедневни практики, които да ни настроят на тази вълна. Защото едно е ти да имаш мисленето на недостиг, т.е. да си затворен и да не искаш да пробваш нищо и да се съмняваш в себе си. Друго е, нали, вече да се отвориш и да пробваш различни неща, да се настроиш на тази вълна на изобилието, на това, което ти искаш буквално, защото то така се случва. Това е самата вибрация е такава. И всъщност тогава, тъй като аз не бях сигурна, не бях наясно, говорейки с него и той каза, това е супер идея. И мисля, че вечерта, като приспахме, защото не знаехме каква да е на корицата, помниш ли? Да, се бях сънувал. Да, той беше сънувал. Вие съдувате. Да. И какво беше станало всъщност? Тя искаше да бъде 111 ритуала за изобилие, аз исках да е 111 ритуала за пари. И вечерта сънувах как книгата е с 2 лица. Да. И всъщност направихме книгата с 2 различни лица. Да. И даже в началото я комуникирахме като първата корица с 2 лица и така нататък, с две корици. Вече има и доста такива книги, нали, вече, но мисълта ми е, че тя беше много голям хит
за онова време, нали, в момента, но просто много добре се прие, нали, от хората, защото това са ежедневни неща, които правим и много. Тоест, тук по-скоро да кажа, нали, като обобщение, че аз слушах в момента аудиторията, т.е. хората, с които работя, с които комуникирам в обществото ми, слушах те какво искат, от какво имат нужда, нали, а не аз какво искам. И сега тук ще дам един пример. Малко по-късно много исках да създам един дневник за писане на благодарности, утвърждения и така нататък, и така нататък. Така луксозен, хубав дневник, който си е скъп, нали, по принцип, самата му направа. И бях убедена, нали, че всички ще искат такъв дневник, защото аз го исках. Да. И, нали, след като направихме мокъп и така нататък, обясних идеята, Мишо каза, задължително първо го тестваме. Тя искаше да го пускаме. Не, аз исках да го пускаме, да, директно, защото така усещам, че, нали, всички ще го искат, но всъщност това беше един от продуктите, които не тръгна и нямаше нужда да инвестираме и аз така си казах, окей, няма да има такъв дневник, нали, за сега е окей, нали, да няма, тоест наистина е много важно да тестваме, защото иначе инвестираме едни пари, които всъщност може да ги инвестираме в нещо много по-полезно. Така че тук това е много полезно за хората, просто да не се държат за своите продукти на 1000%, просто да слушат аудиторията, която имат, от какво имат нужда, да подобряват, нали, качеството според това какви са нуждите на своята аудитория. Да, това е много интересно. Така е наистина. Аз, впрочем, си мислех още за книгата за изобилието. Да. Защото има много хора, сега вие знаете, ние получаваме страшно много хейт. Да. Как и ние. Това е нещо, което учим хората, няма как да се случи. Мошеници, измамници, няма как да стартираш бизнес толкова бързо и така нататък. И аз се повече осъзнавам, че всъщност проблемът на хората е, че те имат едни вътрешни ограничения. Абсолютно е така. Неосъзнато, сега, нали, аз не съм експерт в тази област, но все едно се самосаботират да изкарват пари. Защото ти каза, нали, че за да изкарваш пари, ти трябва да си на определена вибрация и да си отворен към нещата, които ти се предлагат. А не да си затворен. А не да си затворен. А те все едно през цялото време са, нали, това няма да стане, това няма да стане, това няма да стане. Те го правят, за да докажат, че няма да стане. Те буквално го правят, за да докажат обратното. И това е самосаботажа. Но тук много хубаво навлизаме в следващата тема. Забелязах, че при всеки един неуверен човек, точно човек, който не вярва и се съмнява, при него има проблем в детството. И започнах да осъзнавам как успешният човек, много е важно той да е се е изчистил или да е осъзнал своите детски травми и да не се фокусира върху това да съди и да критикува, защото много от хората всъщност това правят, връщайки се назад, те съдят и критикуват своите родители. Успешният човек е този, който се е помирил, т.е. изчистил е всички тези взаимоотношения, дори енергийно, просто е благодарен и няма никакви очаквания към своите родители, защото ние, израствайки, първото нещо, което правим, ние да поддържаваме на мама и тате. Има много хора, които са лоялни към самия род, към мама и тате, защото те са бедни и аз ще съм беден. Тоест и аз ще правя всичко възможно да нямам пари. Това разбира се на подсъзнателно. На подсъзнателно ниво, да. Никой не го иска. Сутрин да си каже, днес ще бъда беден. Цял живот си го мечтая това нещо. Но всъщност, когато почнат да правят действия и когато видят с какво е свързан успеха, защото ако ти си перфекционист и вътрешно искаш всичко да е перфектно, и вътрешно държиш тези юзди на контрола и си казваш, аз трябва да направя всичко, и нямаш изградени качества да пуснеш контрола, защото какво е бизнеса? Ти там рискуваш. Не може всичко да е перфектно. Винаги ще има нещо. Тоест риска е основани на грешки, които така ти като минеш всяка една грешка, гледаш да не я повтаряш, защото ние сме имали много грешки, ние сме имали много продукти, които не са се случили, обучения и така нататък. И всъщност тук едно от най-важните неща е при бизнеса ние да пуснем контрола. Напълно да пуснем контрола и да нямаме страхове от несигурността. И вече тук според зависи от това какви са нашите взаимоотношения с нашата майка и баща. Защото бизнеса
е основан на примера, който имаме от нашия баща. Той е нашия герой, който изкарва пари. Той е човека, който всъщност носи сигурността. И когато един човек не е благодарен за отношенията, които има с баща си, нали, за всичко свързано със своя баща, ако вътрешно той има много очаквания, съди го, критикува го, той не е бил успял и затова не ми е оставил нищо, едва ли не. Всъщност ти няма как, това е блокаж, това е спирачка, която вътрешно те измъчва. И всъщност тогава на базата на всички неща, които правих, нали, аз осъзнах, че едно от най-важните неща е ние да изчистим и да възстановим тази връзка с нашите родители. Нали, тук мога да вметна нещо, което със сигурност вашата аудитория не го знае. Аз още от малка сънувам изключително много неща. Сънувам починали близки, нали, и мога вътрешно да общувам с тях. Дори още като бях доста по-малка, още преди да се запознаем с Мишо, аз знаех когато някой от моите близки ще почине, как да реагирам, какво да направя, просто защото имам тази много силна интуиция. И всъщност още от малка усещам много силно аурата и енергията на хората около мен. И когато един човек има задържани емоции и чувства, съди или вина има към своите родители, това е един от най-големите блокажи. Защото ти не знаеш още как да продължиш. Ти искаш да направиш нещо, искаш да почнеш бизнес, обаче нещо те спира. Искаш да пуснеш някакъв тест, обаче все нещо те спира. Намираш твоето. Защо? Нещо те отказва и това са точно тези съмнения. Дали ще се получи или няма да се получи. Дали ще успее или няма да успее. Дали ще е перфектно, дали хората ще ме харесат. И тук особено с това, дали хората ще ме харесат, винаги стигаме до момента дали мама и тате ще ме одобрят и ще харесат това, което правя. Тоест търсенето на подкрепа от мама и тате. Нали? И тук, ако човека не е изчистил тези взаимоотношения, на него му е трудно. И когато хейта дойде, защото в един момент... Ти не можеш да се справиш. Не, ти не можеш да се справиш. Ти си готов да спреш всичко и да кажеш, искам да се затворя в моята стая, да избягам и да... Никой да не ме вижда, никой да не ме коментира. Защо? Защото вътрешно нямаш тази подкрепа от мама и тате. Ние имаме нужда от подкрепа. Особено, нали, дори до 20 и няколко години. 22, 23. Нали. И вече в един момент, ако това е много важно, това е мисленето на човека, който е успешен, да намери начин да е благодарен. И всъщност ние идваме точно тук до една от терапиите ми, енергийно родово изчистване. Тоест ние изчистваме енергията. Това е едно отделяне на аури, нали, което се случва. На подсъзнателно ниво работим 2 дни. Това е всъщност миналата седмица на 15-16 март, не знам кое е подред, може би 5-6 нали, родово имахме. 5 не съм сигурен. И аз не съм сигурна. И имахме над 250 човека. И всъщност всички те... сте си направили една конференция. Да. Реално. Да. И всъщност това стана едно от полезните събития за това човек да не се чувства длъжен, да не се чувства затворен, да не е уверен в себе си, да не знае какво да направи, т.е. да намери тази вътрешна подкрепа и да я даде на себе си. Дори и нашите родители да ни са ни я дали. Защото много пъти в момента, нали, виждаме, че ние примерно имаме всичко, от което се нуждаем. Не живеем точно в оцеляването, да ходиш, да търсиш храна и така нататък. И нали, ние сме емоционални същества. Обаче, когато сме по-мънички, детето няма отговорности. И какво се случва? То няма отговорности и е емоционално. То търси любов. То търси грижа, то търси подкрепа, търси прегръдка по всякакви начини. Нали. Обаче майката и бащата в този момент, те трябва, повечето от нашите родители, те са работили от сутрин до вечер, за да може да осигурят прехраната за семейството и са забравили. Тоест ти като трябва да оцеляваш, ти забравяш за тези неща от сорта на да си поиграеш малко, да го прегърнеш детето и така нататък. И детето му липсва. И всъщност, ако ние в детството имаме такава липсва,
ние продължаваме така подсъзнателно да живеем цял живот с тази липса. Тази липса е един от самосаботажите, до които достигаме, че това няма да се случи. Тоест при мен няма да проработи. Защо? Защото ти в миналото имаш много голям опит, че това не е работило. И ти вече си сигурен за себе си, че това няма да работи и при тебе. И тук затова е много важно, нали, аз самата проследявам изключително много успешни хора, които това нещо са го преработили. Те не са застинали в миналото. Те не са от хората, които съдят, критикуват. Тъкмо обратно, те използват своята история, обаче, за да се мотивират, за да направят нещо по-добро, за да направят така, че техните деца да имат нещо, което на тях им е липсвало, нещо по-добро. И това е много важно и тук, нали, с цялото това изследване, нали, направих тази терапия, която е двудневна терапия за изчистване на всички взаимоотношения в рода. Ще сложим линк в описанието. Ето, виждате, хора, понякога, за да стартираш успешен бизнес, не ти е нужна само система, трябва и да изчистиш вътрешните си блокажи. Това е супер интересно, впрочем. Да. Кога ви е следващото събитие? Не знаем. Колко е? Каква честота ги правите? Рядко ги правим, защото това ни е... От това събитие вече преминават на следващо ниво с Theta Healing курсове, които са в продължение на сорта 4-6 месеца. Тоест следващото родово ще бъде най-рано след 6-7 месеца. Септември, може би там някъде, края на септември. Го обмисляме, но това вече могат да следят на сайта ни просто, който има желание. Той как е? Олга Михова? .eu olgamihova.eu. Добре. Да. Добре, много са интересни нещата, които говориш, много ме увличат, честно казано. Да. Така, т.е. вие започвате с книга, оттам с Upsell, което е свързано с 21 медитации. Да. Оттам втора книга, защото ти правиш консултации и виждаш всъщност кои са основните блокажи на хората, свързани с изкарването на пари. Оттам курсове, които... Тези за родовото или първо обучението беше? Първо беше обучението, даже го правихме, мисля, че онлайн. Така, това, което всъщност, ние следвахме вашата система. Нали, тук се надявам всички да разберат. И всъщност аз имам и едно обучение, което мисля, че преди да почнем да правим живите събития на родовото и следвах един от вашите 21-дневно там предизвикателство. И направих една много дълбока отново терапия, 21 дни, 2 нива по 21 дни и се казва изцеление. Там работим наистина много дълбоко и там всъщност създадох това родово. Нали, една част от него, може би 7-8 дни, беше точно родовото. Нали, но видях, че хората много бързо се отказват. И там изследвах много хора. Имаше някои, които са много мотивирани и имат вътрешното си защо да го направят. И всеки ден отделяха по половин час, нали, за да правят упражненията, медитациите и всяко едно нещо. Но имаше хора, които се отказваха още на 5-я, 7-я, 8-я ден. И всъщност вие по това време мисля, че осъзнахте абсолютно същото. Да. И от 21 дни ги променихме на 3 дни. Точно така. И аз всъщност го изкарах това родово, защото тогава видях, че това беше една от силните части. Другите, нали, също бяха много силни, но това много ми хареса и така някакси ми щракна, че това е нещо, което мога да го правя дори за 2 дни и за примерно 4-5 дни и така хората да имат, защото наистина отказваме се. Има нещо, когато започнем, просто ако това е много часове, понякога мозъка ни казва, няма да се справя. Тоест на нас ни трябва, за да бъдем постоянни, нещо, което да правим всеки ден или през ден, по-малко часове, за да може мозъка да ни каже, окей, това е окей, няма да се отказваме, нали. И тогава го усетих това нещо, вие също го видяхте, вие променихте, нали, нещата и аз си казах, дай да пробвам и аз. И всъщност нали, го направихме на 2-дневно събитие, дори го имам и на запис за 7 дни и пробвахме различни варианти. Това, че нещо не работи на 100%, не значи, че то не е добро. Но тук е много важно да усетим наистина хората. Когато 50% от хората се отказват на 10-я ден, нали, ти няма как да им се сърдиш. Да.
Въпросът е да направиш така, че на тях да им е добре, да видиш къде им е проблема, къде им е блокажа и да им помогнеш те да продължат, въпреки че са отказали. И това беше, нали, важно да го спомена. Да. Добре. След тези родови терапии, които са двудневни, те в какъв ценови клас са? Правим ги единичен билет за 67 лева, двоен за 97 в момента. Това е 2 дни да присъстват 2 дни на живо или онлайн. Или Ние ги онлайн. правим хибридни Да. събития. В началото бяха Супер. по-скъпи събитията, но видяхме, че доста по-малко хора се записват и решихме да го направим по-евтино, за да може повече хора да се докоснат до това обучение, Да. до работата на Олга и така. Да. Супер. Да. Добре. Всъщност, това е реално вашата стълбица на стойността. Имате ефтин продукт, който е 20 и няколко лева. Във вашия случай са 2 книги, които са входяща точка за хората, които все още не са осъзнати да дойдат на събития и така нататък. Книгата е нещо масово, където най-често можете да влезете в дома на хората, както се казва, Олга да влезе в дома им, за да видят какво ще им каже. Втората стъпка е това събитие, което в момента имате, което е в ценови клас, да речем 60 до 100 лева, или зависимост от билета. И вече имате трета стъпка, което ви е по-дългото обучение, което е в по-висок ценови клас. И всъщност най-общо казвам, това представлява една стълбица на стойността. Тоест, всеки един човек, в зависимост от това на какво ниво на осъзнатост сте, вие да може да му предложите различна оферта. Тоест, хората, които вече са осъзнати, имал проблем, знам, че искам да го реша, знам, че ми трябва начин, по който да го реша, примерно да речем идват във вашето най-високо ниво, където е там 3-4 месеца. Тези, които сега за първи път чуват, нали, че евентуално има някакви нещо, което се нарича вътрешно възражение или там подсъзнание или някакви такива работи, може да се самосаботира, да изкарват пари, може да си кажете, това са глупости, да взема една книга тук да видя какво ще ми каже. И, нали, хората, които са по средата между първите и третите, така да го кажа, нали, които могат за 60 и няколко, 70 лева да се докоснат. Да се докоснат и да видят какво представлява. Вие да сте им ментори. В този случай Олга да им е ментори. Основната разлика е, че всъщност в терапията аз правя всичко и обяснявам, нали, какви са ползите, правим заедно медитациите, правим заедно други техники, нали, отговарям на много въпроси, за да може човек да е наясно. Ние много пъти искаме да сме наясно с нещата и той всъщност логиката и мозъка ни иска да бъде наясно, да е сигурен, че това е полезно, че това е сигурно, че това е правилно, безопасно и така нататък. И всъщност точно това правим. Показваме как работят техниките. И вече следващото ниво е как, нали, той е по-висок клас, както като пари, така и на повече време сме заедно. Смалява се групата, нали, тук при нас го има това нещо. Индивидуално отношение. Има, и отделно се учат как сами да прилагат това, което, нали, са усетили, са изпитали, как сами да го прилагат в къщи, как сами да намират бързо решение и оттам вече ние започвахме да създаваме и нашата общност и хората, които вече са готови и искат, всеки месец се срещаме по 2 пъти и всъщност работим в тази сфера, т.е. аз им помагам с опита, нали, вече, който имам над 9 години, нали, работа на подсъзнателно ниво, работа с хора, нали, аз им помагам в тази насока постоянно, като практикуваме и в същото време обогатяваме своя опит. И тук вече това е малко по-различно. Нали. Едната терапия е свързана с това, че аз им показвам и правим всичко. Те не е нужно да правят нищо реално, но вече в другата ние се учим как сами да го правим. Нали. Да. Добре. И това всъщност реално е самото доказателство, че не е нужно да имаш 1000 курса, за да бъдеш популярен в своята сфера. Защото това, което виждаме дори при много известни психолози, терапевти,
те буквално се едно се събуждат тая сутрин И си измисля. и сега ще направя един курс за еди какво си. После ще направя курс за еди какво си. Изведнъж ти като им влезеш в сайта, виждаш Ще побъркваш. 20 курса, които са в един и същи ценови клас, да речем от 40, 50, 60 лева, всичките са в това нещо. И ти имаш избор 30 курса и не можеш да вземеш решение, кое точно да купиш. Отделно имаш някакви още примерно 5 курса, които са на между 300 и 500 лева. Да. И отделно имат някакви там изкачат с някакви събития тук-таме, на това, на онова еди. Ти накрая си тотално в... Да, ти си Нямаш объркан. представа. Ти си объркан на мен и всъщност ми трябва. не знаеш още какво решение да вземеш, откъде да започнеш, нали, и се объркваш и си казваш, то всичко е за мен, ама аз къде да започна, нали? Да. И тук това нещо аз исках да избягам от него. Защо? Защото преди също съм пробвала различни курсове при различни, нали, коучове и ментори, и аз самата се обърках и си казах, че това може би не е моя начин. На мен ми се иска да видя в кое аз съм най-добра, нали? И да използвам това нещо. И когато използваш само това, в което ти си най-добър, защото понякога някои коучове, нали, те знаят всичко. Те са много добри във всичко, но това не те прави, няма задълбоченост в нито една от сферите. И това нещо, аз исках да избягам от това нещо и просто исках да съм добра в моите си, нали, в моите си неща, нали, свързано с работа на подсъзнателно ниво, с регресии, нали, с тета хилинг, вече когато още повече задълбах и започнах да преподавам, и, нали, реално вкарването в дълбоко състояние, ние да влезнем в дълбоко състояние. Това беше нещо, което аз знаех, че това ми е най-голямата сила и просто задълбах там. Без да имам нужда. Защото виждам, че много, много хора изкарват, даже идват при мен, нали, ми казват, аз имам 20 или 10 сертификата и съм такъв коуч и такъв коуч. И аз ги питам, добре, разкажи ми на човека, на който ти помогна. Каква е историята, нали? Искам да ми разкажеш от до как помогна на един човек. Защото истинският коуч, той е загрижен и той изследва от първия етаж, той може да качи на 5-тия етаж, буквално, един човек, примерно от депресията, отчаянието. Той може да отиде на първия етаж, да хване за ръчичка своят, нали, клиент или нали, човека и по етаж да го изкачва и най-накрая да отиде до 5-ти етаж, който той да се чувства добре и да е намерил своя вътрешен мир и да е готов да реализира своите мечти, своя потенциал, без да има притеснения, без да има тревога. И аз още от началото това нещо, когато го направих, просто знаех коя е моята сфера. По този начин аз нямам конкуренция. Аз самата вътрешно знам, че нямам конкуренция. Дори да има много други хора, които правят подобни неща на моите, дори и същите да са. Аз нямам конкуренция, защото имам своя собствен, уникален подход към всеки човек. И това го усещат хората, защото това не са просто, нали, цифри, които ние сме направили хора. Не, всеки един човек, аз го виждам, усещам го и работя с него. Дори и да сме по-голяма група. Просто това ми е, не знам, това ми е вътрешно съм настроена винаги така. И затова дори когато в началото има моменти, в които аз съм се занимавала, нали, и с поръчки, и с звънене по телефона и такива неща. И аз в един момент казах на Мишо, виж, ако аз се занимавам с тези неща, аз няма да мога да правя това, в което съм най-добра. Аз съм изморена и няма да мога да чуя моята аудитория. И затова просто тогава, като седнахме, той много добре знаеш, че аз не искам да се занимавам с тези технически неща. И той пък е вече много добър, както се научи да включва компютъра от честно казано, май нямаше друг избор. Но реално намерихме нашия подход, нали, балансирахме ги тези неща, защото нали, за да мога аз да съм фокусирана единствено и само върху това да изследвам хората, с които работя, да им помагам, нали, на тях. Това какво означава? Когато вземем такъв избор, аз, за жалост, нали, не винаги съм идвала тук примерно на събирания. Да, нали.
Дори си спомня, всъщност ние, тъй като Мишо е един от менторите в нашата менторска програма, за която всъщност, ако решите да кандидатствате, имате линк в описанието, мога да напомня. Кандидатствайте. И в декември месец организирахме един ретрит, да кажа, тимбилдинг. Да. Тимбилдинг за менторите от менторската програма и за хората, които са в нашия екип. И Мишо и Олга дойдоха. Много реално. Ние почти не я видяхме, защото тя през цялото време правеше събития. Т.е. тя ти беше онлайн. Да, точно. Тогава какво правеше? Тета Хилинг, сертифициран курс за изобилие, манифестиране и проявление. Да. И всъщност аз си бях през цялото време, целия ден в стаята и ние се видяхме буквално вечерта. Да. Буквално за 2 вечери се видяхме. Но на мене това ми е приоритет. В смисъл, аз съм го взела като избор. И това е тук нещо, което много хора ги е страх да вземат избор, защото ти като вземеш избор, ти трябва да буквално да убиеш всички други избори. Защото и на мен ми се стои там с вас, да се забавлявам, да пия коктейли, в спато. То беше наистина много готино, нали? Но моя избор е аз да бъда там, където нали, ми е призванието, където съм решила. Така че това също е много важно, когато ние решим да приоритизираме. Защото го има това нещо в момента, да не изпусна нещо. Толкова много информация има, толкова много събития има, че човек се чуди на кое е по-напред. И тук е много важно да приоритизира. Кое е важно за него, кое наистина е стойностно и важно за самия него. И това всеки може сам да си го отговори, нали? Супер. Да, много готино. Добре. Ако трябва да поговорим малко в цифри, така да го кажа. Към Мишо, може би трябва да се обърна. Да, към Мишо. В този случай. Аз даже ми стана много интересно, когато ми говори, си викам, добре, толкова духовен човек, как изобщо решила да стане програмист? Тя толкова така говори, но... Мисля, че просто имах нужда от тези умения, може би, и да влезна в тази среда, за да видя, че това не е моето. Нали, всичко в нашия живот е с цел. Да учиш 5 години, за да разбереш, че не е твоето. Да. И още 3 години. Ти дори си станал програмист, ти си завършила за програмист. С диплома, с бакалавър. Да, бизнес информатика и програмиране. Това е пък вече съвсем днешно време, където реално си един курс. Докато аз завърших основно за готвач, без програмиране. Да, сега ти се занимаваш технически с нещата. Добре, всяко едно от тези неща, които казахме на книгата и курса за родовите терапии, вие го продавате с фония. Да. Изцяло с фонии. Да. А последният ви курс, продавате ли го с фония или го продавате само на хората, които вече са преминали през част от вашите... Аз го тествах по доста различни варианти. Продаваме го и с фония, но не е основно оттам, но вече Олга, колкото по-разпознаваема става, вече и през фонията доста по-лесно си го закупуват, като също на родовото изчистване, главно там го продаваме на хората, които са се докоснали до Олга, до методите, до практиките и така. Имате ли някаква статистика като conversion rate? Примерно хората, които вече са идвали на ваши родови терапии, тези двудневните събития, какъв процент от тях решават да преминат към следващото събитие, което е като по-high ticket предложение, което имате към тях? Да се спомня на първото, помня, че беше най-голям conversion. Колко имахме на родовото? 30 на човека. 30-40 и всъщност... 40 и 20 и няколко се бяха записали. 18 ли бяха? 18. Това беше миналата година. Март миналата година с това. Да, сега правим една година. Да, смисъл, ние бавно 3 години. Ние бавно изкачихме стълбицата, което не е препоръчително, но това е нашия път. Добре, нали, да знаеш, че има тази стълбица, да си я плануваш. Не съм сигурна дали е бавно, а по-скоро е по усещане. Ние го направихме в последствие според аудиторията, не сме го планували от самото начало, книгата, това обучение, това. В началото си нямах на идея какво ще правим и всеки път, когато започвах
повярвахме нещо, то си има вътрешно вълнение, дали ще го харесат хората, дали ще се получи, дали ще има доволни хора, дали ние ще сме на плюс или поне на нулата, защото сме имали моменти, в които сме дори от някои събития, мисля, че на нулата или на минус. Имало е, да. Да, имало е. Той по принцип, нали... Но ти гледаш да не знаеш. Да, аз гледам да не зная, аз се фокусирам върху хората, защото това не е моето, нали, да се занимавам с пари и така нататък. Да, това не е моето и всъщност затова съм оставила на него и той знам, че той е там перфектен и изобщо не го мисля. Така че той да каже. Да, първото събитие беше над 50% към Version Rate. Над 50% от тези. Имахме под 40 човека и 18 човека дойдоха. Вече в следващите събития сега по спомен може би 30-40 да са биле, а сега на последното не съм ги смятал точно. Да, то вече беше доста голямо, 250. То беше доста голямо, 250, но имаше, да кажем, 50 на човека, роднини, мама, тате, бате. Да, махаме ги, стават 200. Отделно имахме хора, които са минали това обучение вече няколко пъти и са минали и следващите обучения, но на тях им харесва, идват отново. И да кажем, грубо, ако са биле 200, за момента имахме, сутринта и гледах, 51 човека се записали. Това е като, добре. Примерно, от първите 2 дена, да кажем, са записали 30. 30 и няколко и в последствие следващите дни хората обмислят, премислят, докато си вземат решението. Дори вчера имаше още 2 човека, които се записаха, така че до самото събитие продължават да се записват и да кажем в момента сме на 25-6% ориентировъчно. Това е доста добра статистика, доста добра. И е всъщност много показано как реално изобщо хората в тая сфера, като консултанти, експерти, трябва да си изграждат тази така наречена стълбица на стойността, защото масово хората продават нещо, което да речем 300, 400, 500, 1000 лева или сега ще направи един ретрит, 2000 лева. Обаче те хората не са се докоснали до това, което ти можеш да им дадеш като знания, като опитност, като преживяване и изведнъж, че им искаш от тях примерно 1000 лева или там 2000 лева за някакво дълго обучение. И точно поради тази причина, нали, и тогава почва, нали, това не може да се продава в България, това хората не са готови, не са израснали. Ти не си готов, останали неща. Просто го правят по грешния начин. Да, винаги стратегията много по-добра би била, ето точно както вие го правите, нещо по-евтино, като билет под 100 лева, идват, виждат, тестват, слушат и преценяват на място или там няколко дни след това, дали следващото ниво, което ще им даде още повече знания и стойност, е за тях. И това знаеш ли защо е така? Защото повечето от коучовете, узнавайки нещо, разбирайки нещо, те сякаш си го държат за себе си. Това е толкова скъпо. Това е най-важното нещо. Аз как ще си го дам така за без пари или примерно за 50-60 лева? Или аз съм платил 10-20 хиляди лева да го уча. Да, ти знаеш ли, аз тук с тези дипломи. И всъщност идва ли хора при мен да говорим и те ми казват, тук имам 10 дипломи, такъв и такъв и такъв съм. И всъщност какво имаш, какво правиш? Той не изкарва нищо. Никой не се записва за неговите курсове, точно защото с 2-3 дена или там, независимо какво е времето, изтруват сума ти пари. Точно това е, ти ако искаш да достигаш до хора, направи ги много по-достъпни. Да, там ще идват всякакви хора. Естествено, че 50 или там 60-70% няма да продължат, но те ще се докоснат, ти ще им помогнеш. И всъщност това е в основата. Ти да им покажеш и оттам нататък ти пускаш контрол. Ти нямаш контрол. Ако той човек иска, той ще отида и при някой друг. Ако искаш, каквото искаш да направи, но ти си му помогнал, ти се докоснал до неговия живот, до него и си му помогнал. В крайна сметка, ако ти си човек, който си му дал най-много стойност, той ще се върне пак. Да, абсолютно е така. Абсолютно е така. Да. Давате ли гаранция за удовлетвореност? Даваме ли такава гаранция? Мисля, че да, за родовото мисля, че имаме. Да. Не съм сигурен, но мисля, че да. Той да има, никой ни се облага. Да, защото това е другото нещо. Ние на всяко едно от наши събитие даваме гаранция за удовлетвореност, което означава, че идваш на наши събития. Ако не им хареса, им връщаме парите без въпроси. Връщаме парите. На 99
Даже да, сещам се даже къде е позиционирано, имаме го. Имате го. Сега не е имало човек, който да си ги иска. Защото това е едно от много големите възражения. Дори наскоро говорих с една приятелка и тя каза, как така никой не иска парите? Никой не си иска парите. Българина, така винаги ще дойде на аванта. И аз викам, не е така. В смисъл, това са много устарели вярвания и начин на мислене. И аз средностатистически горе-долу при нашите събития видях, че около 250, средно на около 250 души присъствали на събитие, средно един човек си иска парите обратно. Да. И затова ние вече даваме и тройна гаранция. Тоест, ако не си доволен, трикратно ще ти върнем парите. И всъщност, по 3 на това, което си инвестирал. Това е много хубаво. И точно това, защото сме убедени в стойността. Вие сте убедени в стойността, която давате. Знаете, че няма да дойдат просто аз се възползвам. Да има един-два. Помогнал на този човек. Няма как да си поиска парите обратно. Хората не са нито толкова глупави, нито толкова лицемерни, както масово повечето собственици на бизнеси смятат, че всеки се възползва от мене и ама когато ти им дадеш пък стойност, те се чувстват некомфортно, да си ги искат, защото пък след това няма да имат очията погледнат и да продължат с теб напред, а те искат да продължат, за да имат още ползи от това. Точно така. Ние имаме такъв случай. Сега Мишо ми даде идея на най-добрите ни клиенти, които в Convert Builder може да видим човек какво си е купил, всичко. И ние подарихме безплатен достъп до родовото в Zoom на няколко от най-добрите ми клиенти, които се закупили много по-рано. Стигнахме нещо като томбола и им пуснахме имейл, че тези, които изтеглихме, са печеливши и получават безплатен достъп за това събитие. Да, и една от жените участвала в родовото, тя е хванала само събота сутринта до обяд и с нещата, които е чула, нещата, които сме направили като практики, още тогава е заплакала и е усетила, че тя има толкова много нужда от това нещо и той е дошло като подарък. Дори тя имала така лоши отношения с майка и били скарани и тя тогава взела решение, само от практиките, които сме направили, да отиде да говори с нея, да се сдобрат и да подобрят отношенията си и след това ми писа, свърза се с мене по всякакви начини и каза, аз искам да работя с теб. Ти просто ми даде толкова стойност и по този начин за половин ден и искаше да изгледа и цялото след това и продължихме да комуникираме и наистина е така, когато човек дава стойност, той знае, че просто хората, може да не са всички, но тези, които те ще го усетят. Ще усетят тази стойност и ще бъдат благодарни дори само това. Да, точно така. Добре, имам един въпрос, който Боян ми каза, питай ги. Какви реклами пускате най-често? Какви реклами пускате Смисъл? често? В смисъл, как се рекламирате видео, банери, текстове, послания, които работят за вас? Пускаме от всичко. Пускаме и банери, пускаме и клипове, пускаме и в текстовете по-рекламно насочени, пускаме и с отзиви. Тоест, миксираме ги нещата, защото... Имате ли нещо, което смяташ, че работи най-много? Като се замислиш или... Като се замисля... Отзивите може би работят. Отзивите работят много, също когато, примерно за събитие налога, когато тя е на клипа и разказва примерно за събитието, също в този случай работи. Да, излезе с лицето си, когато направи видео с лицето си, Facebook. също банери с нейното лице, с различни ползи и то вече и в фунията копито също е важно, там е доста дълго, има йога и нейната история и те какво ще научат, ще получат като ползи, възражения и така нататък по както си му реда по вашите формули за копирайтинг. Да. Супер. Популяризираш ли се в социални мрежи като TikTok, Instagram? Нямам толкова много време. Преди правих клипове, но последните няколко месеца, може би ние миналата година, кога бяхме в Япония. И за това ще ни разкажете. Септември месец бяхме в Япония. Септември, като се прибрахме, тогава започнахме с родовото. То също беше доста голямо събитие. И след това всяка седмица, буквално петък, събота и неделя, бяхме с различни събития. Тоест, ние имахме всяка седмица събития. И от тогава, честно казано, тъй като нямам много време, не съм правила изключително много клипове. Но това не ми пречи. В смисъл, постове имам, но
с клиповете. правиш клипове. Да, в YouTube. Единствено в момента изключително много развивам YouTube канала ми. Там съм пуснала, имам подкаст Откровенно с Олга. Каня много хора, които не са известни, които минават по този път. Също така правя регресии на живо. Тоест, някой, който иска да се снима, може и с гръб правим регресия и аз се качвам в YouTube регресия или тета хилинг сесия, защото това е още твърде ново и хората са много незапознати с тези методи и сякаш има една такава вътрешна спирачка и съмнение дали това работи, как работи. Всъщност по този начин искам да им покажа, че това е изключително полезно за всеки един човек, ако се направи, разбира се, по правилния начин. И единствено това развивам. Но иначе TikTok не съм... Инстаграм, Фейсбук. Има някакви клипове, но не качвам. Не съм се фокусирала върху това нещо, честно казвам, защото други неща са ми по-важни. Аз в момента, така да се каже, обгрижвам моята общност. Т.е. хората, които са влезнали вече в общността, с които правим всеки месец срещи и така нататък. Грижа се повече за тях. А правиш ли индивидуални консултации? Да, понякога правя. Според зависи, но по-рядко, да. Защото на мен това ми харесва, това ме развива, така съм още по-навътре. Другото, което е в тази група, която имам, всеки месец ние там правим. То не е индивидуално, то е групово, но някой път индивидуално правим, според зависи от самата тема. И там доста се развиваме, така че и двете ги правя. И хем групови срещи, хем понякога индивидуални, които лично на мен си ми харесват. На мен това ми е любимо нещо, което правя, да работя индивидуално и с хората, но по-рядко, просто заради ангажираността, която имаме. Да. Но пък иначе това е идея, Марчето, която каза за TikTok, Instagram, така нататък, но... Защото тези неща, които ги правите за YouTube, можете да си ги режете. Може, но в момента разширяваме екипа, търсим си хора, просто не можем да смогнем в всичко. Това е следващата стъпка. Вие знаете, че поне за да си успешен в бизнеса, не трябва да контролираш всичко и да можеш да правиш всичко. Даже някои неща си ги каза. Дълго време си правим ние всичко и контролираме всичко и в момента просто няма как да става разрастване без да си... И за маркетинг, за да може ние да пуснем всички тези неща и да се съсредоточим върху голямата картина, за да може да помагаме на колкото може повече хора. Добре, супер! Разкажете как живеете живота сега. Имате Япония. Когато снимахме епизода с Мартин Синанов, той ни разказва къде сте в Шри-Ланка и какво правите там. Така ли, какво се прави? Разказа, за вашия детокс, пречистване или там. Много искахме. Това беше, между другото, от може би 1-2 години. То те ни запалиха. Марти и Кони, защото те са били преди 5-6 години. На мен много ми харесват места, в които духовно пречистваш се, развиваш се и всъщност ние много искахме да си направим тази почивка, тъй като одеве, както почнах да казвам, че откакто се върнахме от Япония, бяхме един месец миналата година с Марти и Кони заедно в Япония. Обиколихме доста места, голямо обикаляне беше. Много готино се получи, защото всичко сами си бяхме организирали. Просто не се съобразяваш с никой, днеска ставаш, разкарваш се. Много готино беше, но след като се прибрахме, ние започнахме с нашите събития. Всяка седмица бяхме супер заети и вече декември месец аз бях искам един месец почивка, не ме интересува къде, какво ще правим и 10 дена покрай Коледа не ми стигнаха. Януари пак беше доста бизи при нас и всъщност точно на това събитие, където Деве каза, на 17 декември, правейки този курс. Тимбилдинга ни. Да, ние трябваше да си напишем, имаме там специални практики, които правим и си пишем желание. Едно от моите желания беше да отидем в Шри-Ланка, ако може за цял месец, нещо просто да идем някъде за повече време, защото като пътуваш на дълги разстояния, по-добре да е малко по-дълго и всъщност изобщо не съм го мислила и доколкото помна, на 9 януари ние взехме билетите. То в случая на Нова година бяхме заедно с Марти и Кони и го решихме,
И просто говорихме за това и ние си взехме решението, Че отиваме февруари че месец. отиваме и Да. след Нова година, вече Месец за месец. 2-3 дена след това, почнахме да си търсим Браво. хотел, Всичко. билети и буквално Да. за няколко дена Добре. запазихме всичко Много. и след 2-3 седмици тръгнахме. Да. Значи, Лаптопчето това под бих ръка. казала, че е перфектния, как да кажа, бизнес, който да можеш да си позволиш. Ето след 2 седмици заминавам за Един месец. едномесечна екзотична почивка. Единственото Да. условие в хотела беше да има интернет и ток. Да, абсолютно. Да. Нищо друго не ни трябваше. И всъщност ние в момента, в който го решихме, след това направихме датите за нашите събития. Нашите събития винаги имат 3 месеца поне преди това или 2 месеца. Гледаме да са преди това, нали, да сме ги позиционирали, за да може хората да имат време и ако искат да се включат. Още преди да заминем, Родовото беше пълно, залата беше пълна, 120 човека, даже имаше чакащ лист. Някой, не знам, 20 или 30 човека имаше чакащи, но ние просто решихме, че няма да сменяме залата и това ще е. Предния път, когато бяхме в Япония, бяхме взели зала. Да. Рекламите вървяха докато сме в Япония, залата се напълни. Аз Да. оттам комуникирах с хотели и търсих друга зала и трябваше от Япония да организирам цялото нещо, да се приберем и 3-4 дена след това да ни е събитието, което Беше беше- стрес явно. да, и стрес и натоварващо и просто този път решихме да не го правим, да не правим същата гимнастика, защото нямаме и кой пък да се занимава с организация, аз си я движа главно. Трябва би Да. човек със сигурност. О, Трябват ни няколко човека със сигурност, ако има желаещи. Тук сме. хора, да, които искат Да се оставим имейл за връзка с вас. включат. Да. Ето, знаете, olgamihova.eu, влизате Да. вътре, пишете, казвате, аз съм вашия човек. Да. И така, затова имаше и пък и толкова повече хора онлайн и голям лист с чакащи, които пък искаха на живо да дойдат, да я пипнат Олга, да я видят, да си поговорят с нея. И едно 50-60 човека имаше в чакащия лист, които са за следващо Родово, което ще е най-рано след половин година. Да. И хората си И го аз ще чакат. Да. Заповядай. И аз ще Да, дойда следващия много път. интересно. То дори само да я слушаш Олга. Аз мога да изпадна в медитация само докато Имаше те слушам. Колеги от менторите. Да, Да. те, впрочем, Те казаха, могат да ти да, разкажат. бяха си похвалили, обясняваха, Да, много бяха да. впечатлени и всички. Супер. Много Да, се радвам. страхотно. Много се Казах, радвам. че... Впрочем, за тези родови терапии, знаете ли кой ми каза и кой ни караше да ходим? Нашият общ личен лекар, който имаме. Жорката, доктор, да, Георги Пашов. Той е един от хората, които изкара цялото изцеление. Тази терапия, която е 21 дни, 2 пъти по Да. 21. Той е просто... Това са, нали, много малко. И Родовото няколко пъти си го прави. Да. Той беше много, имаше едни моменти, когато примерно разболявам се Да. през 2 седмици и той ми вика, върви при народова терапия при Олга. Ами Викам, да. аз ти пиша, защото не беше лекарства. Така. Да. Беше абсурдно. И за всяко едно нещо, което, нали, примерно има, ти трябва да отидеш на народова терапия. Да, той е уникален. Да. Просто... Добре, какво бихте посъветвали хората, как да го кажа, примерно, ако какво бихте посъветвали вашата млада версия преди 5 години, имайки предвид знанието, опита, преживяванията, които са ви се случили сега? Бих казал една фраза от конференцията. Ритнията топка, бе. Да. Да сте по-активни. Ами да, и смисъл хората да не се чудят толкова, когато нещо им хареса, искат да пробват, да се развиват в дадена сфера или да изкарват пари, да направят бизнес, просто да се хвърлят в това приключение, както Димитър Бербатов имаше една готина история с топката, когато се е чудил да ритне, да не я ритне, сега ще вкара ли, няма ли да вкара. И тогава случайен човек по спомен на охраната на паркинга му е казал, Бербо, ритния тази топка, бе. И от следващия ден той почнал да я рита без да се чуди и става голмайстор. Да. Това е уникално, наистина. По същия начин ние се хвърлихме. По същия начин се хвърлихме във вашите обучения, но при нас мога да кажа, че това го направихме, може би, защото ножа почти беше опрял в кокала. Именно, да. Повечето хора, аз също и като ментор, виждам, че повечето хора си имат сигурната работа, комфортния живот, те си в зоната на комфорт, влизат в обучението. Ако стане, стане. Да. Пробват един път, 2 пъти, ако не успеят,
чао, това не се работи. напъват много. Това не работи, продължавам си работата. Да. Докато при нас, ние може да имаме сега 10, 15, 20 успешни фонии, ама ние имаме стотици неуспешни зад Абсолютно. тях. Това е много хубаво, че Да. го каза. Първата беше неуспешна, втората късмет. Аз винаги съм си с късмета, втората беше успешна, след нея имам още няколко неуспешни за тия 21 дни. До края на 21-я ден аз изтествах може би 6-7 фонии, Да. докато имам втората успешна. Това е брутално нещо, което каза. За 21 дена, 6-7 фонии. Да. Имаме хора в менторската програма, За една за една година не са правят изтествали. 2-3. А Да. всъщност аз му осигурих всичкия комфорт, който му е нужен да не става от леглото. От Нали? стола. От стола, да. От Да, леглото, И който- тогава, да. и тогава офиса ми беше пред спалнята, въгъла бюрото, Да, стола, да. ставам, душче, тоалетна на бюрото, Да. Аз ставам нося пак кафе. душче в леглото и Да. това ми беше Триъгълник. буквално Абсолютно ти е бил. Да. Но това е много хубаво, защото аз мисля, че в днешно време, ако ти поискаш наистина това нещо да го направиш, всеки един може да си отдели 2 седмици Да. и да се затвори някъде и да каже, това ми е основния фокус, това ще прави. Да, Защото абсолютно. хората просто не го приоритизират. Мгм. И, нали, те 2 седмици, И тук ако ми е отпуска, ще си кажа, таре, бе, ще ходя Почивка. на море, ще ходя Да, да, ама ако го погледнем от другата гледна точка, ако си вземат 2 седмици отпуска, за да изградат бизнес, после цяла година може да им е отпуска за почивка и също време да си работят от плажа на лаптопа, както при нас се всъщност случва. още Да. в началото, когато започнах да пиша, нали, първата ми книга, когато я тествахме, той ми каза, сядай и почни да си я сглобяваш, да я пишеш, защото има поръчки. И ние, нали, в смисъл, давай. Да. Нали, аз не го бях осъзнала в началото, но всъщност той ми каза, давай. И аз, докато бяхме в Пловдив, имаме задачи, звънат ми, пълна лудница. Някой влиза, излиза, беше пълна лудница. И аз му казах, трябва ми уединено Да, място. реално тогава живеехме още и с нашите. Да. Ще е тегаво да си пише книгата, много хора на куп. Абсолютно, всеки те И пита отидохме. нещо и ние отидахме на Балкан за 1 или 2 За седмици. 2 седмици отидахме на почивка. И аз на там Балкана. си написах книгата, защото имахме си храна, имахме всичко, което ми е нужно. Да. Мен ми беше нужно да имам едно бюро, за да пиша. Имахме на терасата хубав въздух, като се измора, излизам навънка и аз по цял ден пишех и буквално сядайки, нали, изчиствайки цялата концепция, свързвайки се с себе си, нали, това вдъхновение ти да почнеш да пишеш, то просто дойде и буквално за това време написах книгата, нали, вече после мина редактор, всичко както трябва и я издадохме. Така че това е много важно. И тук аз като за финал бих казала, не е нужно да разбирате от всичко. Не е нужно изобщо да разбирате от всичко. Защото в началото, когато започнем бизнеса, нали, защото ние започвайки без пари, се чудим откъде да спестим, но това не е начина. Всъщност, да инвестираме в, примерно, ако ние не се справяме добре с нещо, да инвестираме някой да ни го направи. Отколкото ние да стоим и да чакаме и да си казваме, не, аз трябва да го направя това нещо. Не. Защото не е нужно. Наистина не е нужно. Ние, когато не можем и двамата да се справим в някоя сфера, търсим хора. И си плащаме за това нещо. И така трябва да работят нещата. Не е нужно ние да знаем всичко. Защото в този живот, да, се плаща с 2 валути. С време или с пари. Или с Да. Времето И- не можеш да си го върнеш. Абсолютно. Парите Парите винаги може да ги върнеш. Да, Всяка но се времето... връщат парите. И по така е, темата съгласна. се сещам в началото, аз пък изобщо не разбирах нищо. Мислил съм си, че разбирам от някакъв бизнес, но се Да. оказа, че не разбирам, камо ли от онлайн бизнес. Да. И в началото на 21-дневния, доколкото помня, беше на запис и уикенда имахме среща с вас. Мгм. И аз за цяла седмица имах един лист А4, Да. поне от едната страна или от двете страни за въпроси. Да. И Боян го разкоствах тогава. Да. И това беше много полезно за всички, защото Мишо толкова много въпроси имаш, че отговаряше на всички на въпроси, дори тези, които, нали, не са готови за това, Да. те вече ги знаеха. Да. И беше много, много готино тогава и аз много се радвам, че ние, чудейки се една седмица, просто си казахме, давай, няма какво ще го отлагаш, това са пари, в смисъл, давай, те ще се изкарат. И Да. с тази нагласа, когато човек тръгне, без да има очаквания, всичко се получава. Пробваш, проба грешка, това е, проба грешка. И бих казала на всички, просто пробвайте. Пробвайте дали е вашето, усетете го и прилагайте нещата, защото наистина те работят. Ние сме доказателство, че те работят. И ако сте решили,
да успеете, просто не се отказвайте, пробвайте. Ако не се откажете в пробването, със сигурност ще успеете. Да. Това е много яко. Мен много ми хареса в предходният епизод, който имаме с Ваньо Везиров. Той каза, че обясняваш, че имал провали и така нататък, обаче каза, че това, което му е помогнало да успее, че не е имал вариант Б. Винаги имаш само вариант А. Да. Това е. Само напред. Да. И знаеш, че това ти е пътя, трябва да станеш предприемач. Няма втори вариант, нали? Пробваш, тестваш, докато не стане. Нали, като знаеш, че няма втори път, значи ходиш по този път. Това е. И сега тук, между другото, само за последно да кажа нещо. Много от хората, с които сме работили, дори и вие са казвали самата стълбица на стойността, менторска програма накрая. Обаче аз това не го усещах. И имаше много дълго време, което се чудих, кое да ми е моята менторска програма, с която да допринеса. И тук е много важно човек наистина да знае в какво е най-добър, за да може да намери техния начин да си направи тяхната менторска. Защото ние реално менторска нямаме. Ние имаме сертифицирани курсове с допълнителни бонуси, които даваме допълнително обществото ни, които се събираме всеки месец, но това не е точно менторска. Но аз намерих начина, чрез който да помагам на моята аудитория. И това е начин, който е различен от другите. И това е окей. В смисъл, окей е хората да си намерят техния начин, техния път. Просто да пробват различни неща. Така че никога просто не спирайте и пробвайте. Все някъде ще пропука. Все някъде ще се случи. Да, ще се случи нещото. Много ви благодаря за този епизод. Мисля, че беше много интересен, беше много различен. Радвам се, че аз го водих, а не Боян, защото най-вероятно разговора нямаше да бъде точно такива тези родни терапии, духовност, възражения, ограничения и така нататък. Но аз лично вярвам в тези неща, защото аз самата съм се сблъскала с мои ограничения, които съм преборвала. Значи пред камерите да кажем, че запазваме и на Боян място в залата заедно с тебе. Добре, ще го взема. Ще видим дали ще дойде. Не гарантирам. Но беше много интересна гледна точка и за начина, по който обяснявате хората, по който начина, по който хората трябва да мислят. Изобщо това с което тръгва от труда. Беше много вълнуващо. Сигурна съм, че за много хора ще е интересно. Надявам се да не е интересно само за женската аудитория и за мъжката аудитория. В същото време ще ви агитирам сега да споделяте, да лайквате, слагате камбанки, всички неща, които се слагат в YouTube. Пишете коментари, задавайте въпроси, които ви вълнуват, неща, които са ви интересни. Сигурна съм, че Олга може да ви съдейства в отговорите. Ако не тя, ние ще ви съдействаме. В същото време, ако са ви интересни събитията на Олга, може да отидете на olgamihova.eu и да разгледате в сайта всичко, което тя предлага, което видяхме, че не е много, но то пък не е необходимо да бъдат прекалено много събития. И през това време можете да натискате линковете в описанието в YouTube канала ни. В описанието на това видео. Линкове, които са за еднодневно, двудневно, тридневно събитие, което организираме. Ако искате да прескочите всичко това и директно да се гмурнете в нашата менторска програма, можете да натиснете линка, който е за кандидатстване в менторската програма. Това е най-голямата менторска програма в България. Помогнала на най-много хора да станат милионери, показвайки им точно конкретните стъпки, през които трябва да преминеш, за да стартираш свой собствен онлайн бизнес. Ето Мишо, той е един от хората, които е преминал тази програма, един от менторите в програмата, и още много други ментори, от които получавате буквално до които получавате ежедневен достъп, където буквално всеки ден може да задавате въпроси и още много други неща. Така че ако ви е интересно да влезете в това общество на маркетинг хакерите и буквално да се изстреляте много бързо, натиснете линка в описанието и кандидатствайте за менторската програма. Благодаря ви за този епизод, благодаря ви на вас, че бяхте част от нашият епизод, от този подкаст Wake Up Hungry. Мисля, че е доста тематичен с нещата, които казахме, и ще се радвам да си видим отново. Може някой път да проведем един разговор само по-женски с Олга за всички ограничаващи вярвания при стартирането на бизнес, които можем да преборим тук в това студио. Супер! Пожелавам ви успех
И аз искам лично да ви благодаря и на двамата за всичко, за целият труд, който полагате и за това постоянно развитие, защото вие развивате тази общност, нали, вие създавате общност и развивате тази общност и просто това е чудесно, защото ние заедно всички се развиваме благодарение и на вас, и на вашето развитие. И това е едно от нещата. Като ментори, вие постоянно се развивате така, че вие постоянно всичко обновявате и това е супер, за което аз лично благодаря много. Супер. И аз искам да ви благодаря просто, че се появихте в живота ни. Да. И че ние сме тук, където сме благодарение на вас и не само ментори, ми мога да кажа, че вие сте нашите майка и баща в бизнеса. Да. Това е много яко. Мерси много. Да. Мерси. Благодаря ви за този епизод. Благодарим и ние. Чао на всички. До нови срещи. Чао. Чао. Супер, стана много яко. Добре, много ми хареса. Да.